Не знам за кое да говорим, за кое по-напред да говорим. И в следващите дни, нали, четвъртъка, петъка, разпомнението на Господа и така нататък ни ще имаме чак следващия път. Другата служба. Господна ще имаме следващия. На първи. Първи май. Да. Много ви да се моля. То месец няма да практика. Така. Знаеш ли казах ти? Добре, ние ще видим да края, ще се разберем. Така, а те? Матея 26-та глава. Едничка му беше. От 36 е стих надолу, Гефсимания. Тогава Исус отиде с тях на едно място, наречено Гефсимания, и каза на учениците си: седете тука, докато отида там да се помоля. И като взе със себе си Петър и двамата Заведееви синове, захвана да скърби и да тъгува. Тогава им каза: душата ми е прескръбна до смърт. Постойте тука и бдете заедно с мене. И като пристъпи малко напред, падна по лице и се молеше, казвайки: Отче мой, ако е възможно, нека ми отмине тази чаша. Не обаче както аз искам, но както ти искаш. И върна се при учениците и ги намери заспали и каза на Петъра: как? Не можахте ли и един час да бдите с мене? Дете и молете се, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото е немощно. Пак отиде втори път да се помоли, казвайки: Отче мой, ако не е възможно да ми отмине тази чаша, без да я изпие, нека бъде твоята воля. И като дойде пак, намери ги заспали, защото очите им бяха натегнали. И пак ги остави. Та отиде да се помоли трети път, като каза пак същите думи. Тогава се върна при учениците и каза им: още ли спите и почивате? Ето часът наближи, когато човешкият син се предава в ръцете на грешници. Станете да вървим. Ето приближава се този, който ме предава. Амин. Амин. Гефсимания. Обичайното место, където Христос със своите ученици ходеше редовно и оставаше за дълго време в молитва. Учеше учениците какво да правят. Когато Гефсимания представлявала едно уединено месте, местенце, където е имало много маслини, като маслинена гора, с много маслини, и те там много често са ходили и Христос им говорил на учениците, молиствали се там. И това е местото, където Христос преди да иде на кръста, за да пострада, почти в тази молитва, която прочетахме, той почти беше предварително умрял. Защо? Защото Словото ни разкрива една чудесна картина, в която ние виждаме самата действителност. Казва на учениците: душата ми е прескръбна до смърт. Защото учениците, горките ученици, ние понякога викаме, те не разбираха, че това беше един съдбовен час, в който час се решаваше съдбата на цялото човечество. Защото Христос спокойно можеше да иде на кръста, но можеше да слезе на кръста. Можеше въобще да не иде на кръста. Обаче той се съгласи. Той каза: татко, аз съм съгласен да отида да изкупя цялото човечество. И след това, който повярва в мен, да бъде спасен. Той се реши, защото никой от нас нямаше как да се реши да иде дори само за един грях, да страдаш. Ние не можем да изтърпим тези мъки и страдания дори само за един грях. Но всичките грехове се трупаха върху Христос на цялото човечество. Можем ли да се представяме
За какво се съгласи Христос да отиде? Той много добре разбираше, че нещата бяха много сериозни. И вижте какви думи употребяваше. Каза на учениците, седете тука, докато отида там да се помоля. И отиде на един хвърлен на камък, отдалечи се и искаше да остане със своя баща небесен и да му каже всичко това, което е вътре в неговото сърце. Имаше ли притеснение? Въпреки, че Христос, нали, той е Бог, но той е 100% Бог, 100% е човек. Човешкото вътре в него напираше ли? Както всеки път напира вътре в нас. Всеки път, когато ние сме пред някое изкушение, всеки път, когато е пред някой грях, всеки път, когато ни предстои нещо много сериозно, човешкото вътре в нас започва ли да издава себе си? Започва. Притесненията, всеки път, ние вярваме в Бога, ние разчитаме на Бога, ние се надяваме на Бога, на Неговата сила, на помазанието на Святия Божий Дух. Надяваме се на това, тези обещания, които Той е дал на Словото. Но въпреки всичко, човешкото вътре в нас дава такива отражения. Ето Христос каза, дете и молете се. Нуждае се да бъде подкрепен. Ако Христос се нуждаеше да бъде подкрепен и в молитва, и да бдят, да стоят заедно с Него, защото Той после каза, вие издържахте заедно с мен. Нуждаем се всеки един от нас да се подкрепяме в молитва. Защо? Защото трябва да внимаваме нашия дух да бъде бодър. Защото духът, ако духът ни е унил, и тялото ще ни е такова. Защо? Какво разбираме? Казва така. И като взе Петър и двамата завидели синове, започна да скърби да тъгува. Тогава им каза, душата ми е прескърбна до смърт. Постойте тука и бдете заедно с мене. И като пристъпи малко напред, падна по лице и се молеше, казвайки. Ние понякога казваме, ами сега как трябва да се помолим? Ами, не знам как трябва да се помолим. Святия Божий Дух е този, който ръководи твоята и моята вътрешност. Как подобава да застанем пред нашия Спасител, който предаде живота си за нас. Падна и каза, Отче мой, ако е възможно това, което предстои да премина през него, през какво предстои, но той много добре знаеше, че е дошъл на тази земя, за да стане жертва за нас. Той ни дойде, за да наполучава, да дойде да изцелява болести. Това всичко той го правише. Но той много добре знаеше, че той дойде като жертва. Нека само за малко да се отклоним. Когато Авраам трябваше да принесе своя син Исак в жертва. Какво му каза Бог? Каза Аврааме, да каза, ето ме, Господи, искам да принесеш твоя син в жертва. И казва, рано сутринта той оседла магарето и тръгнаха, за да може да отиде на хълма Мория и да принесе Исак в жертва. Беше готов. По същия начин, когато пътуваха, Исак какво каза? Татко, ние отиваме сега, огън има, дърва има, приготвени, всичко има. Обаче жертвата е няма. Къде е жертвата? Той не знаеше и детето, той не разбираше, че жертвата беше той. Вижте ли какво става сега? Христос обаче знаеше, че той дойде на тази земя, беше готов да се роди от Девата Мария, едно малко дете да порасне, да дойде на определената възраст, да излезе, да говори за благата вест, за спасение на безсмъртната човешка душа и най-накрая да отиде на Голгота, да бъде разпъдат, да кръвта му да се излее и да приключи неговият живот, да умре в действителност, да бъде погребан. И на третия ден Бог му обеща и му каза, аз ще те възкреся, няма да се притеснявам. Бог ни каза много неща в Словото си. Аз те изцелявам, аз те благославям, аз те водя чрез Святия Ти Дух, аз съм подготвил царството за тебе, ти си мое дете, аз те обичам с моята божествена любов, аз се грижа за тебе, аз
И въпреки всичко, идва притеснение вътре в нас. Той каза, отче, няма ли някакъв друг начин да измислиш за спасението? Защото сега разбирам, че нещата са много сложни. Отговор? Няма. Отиде втори път и се моли. Отговор от Бог имаше ли? Нямаше никакъв отговор. Това какво му показа на Христос? Само подказа, че когато отиде той втория път, вижте какво казва. Пак отиде втори път. Дойде при учениците. Молиства, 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 дойде при учениците. Той сигурно си викаше, те ще му подкрепят в молитва. Сега е такъв съдбовен час. Сега нещата се решават. Вижте, битката, духовната битка е много голяма. И ако ние спечелим духовната битка, кога? В молитва. Тогава ще дойде и победата в материалния свят. Ние трябва да ги разбираме тези неща. О, Господи, елай, целима! О, Боже, елай, извърши и край, това до там. Битка, има духовна битка. Има паднали ангели, има сатана, който не иска да бъдеш изцелен, не иска да бъдеш благословен, не иска да бъдеш в мир и спокойствие. Той иска да бъдеш натоварен, той иска да бъдеш болен, той иска да бъдеш омашнен, той иска да бъдеш притиснат. Но има Бог, който е послан от него и той иска, каква песен пяваме. С радост запътуваме, с радост. Не унили, отрепани от всякъде. С радост, да се радваш. Така да се радваш, че хората наоколо да викат, абе толкова да го гледаме, не му се чак толкова наред нещата, обаче си радостен и спокоен. Видите ли? Е така трябва да бъдат християните. Спокойни. Защо? Защото нашия живот е в ръката на нашия Спасител. Амин. Който изработи спасението. Който държи здраво нашия живот. И нищо в твоето и в моят живот не може да стане без неговото разрешение. Амин. Така че ние трябва да имаме тази вяра вътре в себе си и да я прилагаме в живота. Върна се втори път. Казва, още ли спите? Часът настана. Настана времето. Вижте, Христос следеше времето и знаеше, че неговото време наближава. Да отиде и да извърши най-великото нещо, за което беше дошел на тази земя. Той усещаше времето. Ние обаче усещаме ли времето, в което живеем? Разбираме ли, че живеем в последно време? Разбираме ли, че това последно време започва да се изпълняват всички белези? Разбираме ли, че много скоро Христос ще дойде? Ами ако дойде Христос и ние не сме готови, ама нали всички разбираме без изключение? Вижте, иначе е много лесно. Спасени сме завинаги, карай се живота, той като дойде Христос, той ще нам вземе. Това е много лесно. Много лесна работа. И много хора са върнат на тази мариса. Няма такова нещо. Дете и се молете, каза Христос на своите ученици. Ами той го казва и на нас. Ние живеем последно време. Вижте, всеки момент Христос ще дойде. И когато дойде той, ние трябва да бъдем готови. Има много неща в нашия живот, които ние трябва да ги поправим. Защото ако така продължаваме, има голямата опасност ние да си останем тук на земята и да преминем през тези мъки и страдания, през които ще премине цялата земя. Но Бог е обещал да навземе. Ама ние какво трябва да правим? Ама ние повярваме, ние знаем Неговото Слово. Бог нанури чрез Святия Си Дух. Бог желая и иска да имаме един свят живот. Бог желая ние да бъдем в молитва и да бдим и да се молим. И Святия Дух ще бъде този, който ще ни подтиква към тези правилни неща, когато ние знаем правилните неща и постъпваме според това, което Святия Дух ни разяснява чрез Словото, ние ще постъпим по правилният начин и ще бъдем благословени. И ще имаме мир в сърцата си. И ще преодоляваме всяка една трудност, каквато и ще да дойде в нашия живот. Болен било, трудност било, семейството ни, децата ни, внуците ни, каквото и да стане, Бог има грижата за всеки ден. Дете, как не можете ли казал, да се помолите, бе, поне един час.
Представете ли си за какво говори Христос? Поне един час. И сега, правилният въпрос е този. Колко време отделяш за молитва? Колко време отделяш за молитва? Дете и си молете. Не можете ли поне един час? Най-малкото, което е, когато заставаш в молитва, е най-малкото е един час. Кой от нас се е молил повече от един час? Два часа може да се молим? Три часа може да се молим? Ами цяла нощ можем ли да се молим? Колко сме пробвали цяла нощ можем да се молим? И че ли какво става? Нещата са сериозни. Вижте, ако мислим така да караме християнството, няма да имаме големи успехи. И ако нямаме големи успехи във всекидневния си живот, нека да зададем въпроса, има ли причина? Ами има. Нито знаем чак толкова много Словото, нито чак толкова много в молитва, нито ходим чак толкова да свидетелстваме и да казваме на хората, нито ние сме изправни и сме стекни в всекидневния си живот. Така че има много пропуски, които ние трябва да ги наваксаме. Дете и се молете. Той казва, отче мой. Вижте, един път казва, татко, няма ли друг начин? Втори път казва. И накрая разбира, че това, което Бог е казал, това е. И той какво трябва да направи? Ама трябва да се съгласи. Ей, ман, това на което трябва да се съгласи е много сериозно. Ще трябва да премина през толкова отхвърляне, толкова бой, толкова пренебрегване, заплюване, так срамно да висиш там на кръста, вече почти си гол и там да мина от хората и да те заплюват всички, да вика, то ли беше сина на Бога. Вижте, през всичко това трябваше да премине той. Защо? Кой му даря силата да издържи на всички тези мъки и трудности, които потърпя? Сила му даде единствено и само, защото той не гледаше на тези мъки, пренебрегвания, оплювания, удари, прободаха го тук. Той не гледаше на всички тези неща, така както ние понякога гледаме на всичко това, което се случва в нашия живот. Питаме тогава, добре, какво гледаше тогава Христос? Вижте, Христовия поглед беше в далечината. Когато Христос, преди да отиде на кръста, в Гецимания се молеше, той виждаше всички тези години, през които вече 2000 години минаха, той виждаше как църквата Христова, как толкова много народ ще повярват в тази жертва, която престоеше да даде той да стане жертвата. Виждаше как се разширява, колко много народ по цялото лице на земята ще приемат това спасение, ще го приемат него за спасител. И така църквата Христова ще расте и ще се разширява Божието царство. Амин. Това нещо го укрепеше. Сега въпросът е, теб и мен какво ще ме накрепи? Ние знаем, че ще наследим Божието царство. Ние трябва да си мислим за Божието царство. Ние трябва да си мислим за тази вечност. А ние какво да пущаме грешка? Заравяме поглед във всеки дневето си около нашия живот и казваме, о, ма сега децата не са така, внуците не са така, о, аз знаеш колко лекарства пие, о, сега тя пенсията е много малка, о, ама той сега какво ще стане сега с тези кози, ама сега как така, мъжа ми, ама жената ми сега така. И сега едни такива неща всеки дневни, които се случат в нашия живот, заемат цялото пространство в нашия ум и в нашия дух. И оттам нататък ние не сме онези радостни християни, които Бог очаква да бъдем. Така че Христос виждаше църквата, която да расте, и църквата, заради която Той даде живота си. Всичко това, което се случва сега на тази планета Земя, се случва заради избраните. И ние сме една малка част от избраните човеци, които на Земята. Това, което Бог прави и това, което Бог не прави, е заради нас. Така че ние трябва да бъдем унези радостни. Да се радваме в Господа. Амин. За неговите мъки, които той претърпя. Някой ще каже, той претърпя мъките, поне да се радваме. Самият той ни казва, радвайте се. Алелуя.
И пак ви казвам, радвайте се. Защо? Защото имената ми са записани в книгата на вечния живот. И Бог казва, няма да ги изрича. И ние ходим. И ние ходим с Него. И ние следваме това, което Той ни казва. И ние се стараем всеки ден в нашия живот да бъдем онова, което Той очаква от нас. Амин. За да може онова спасение, което Той изработи на Голгота, да бъде реалност в Твоя и в Твоя живот. Амин. И завършвам. С думите, които Христос каза. Предварително Той знаеше, че ще бъде предаден. Той знаеше, че ще бъде предаден. От кой? Ами знаеше от кой ще е. Той го избра. Ние днеска знаем ли някои неща в нашия живот? Например, знаем кои са с нас, знаем и кои са против нас. Нали така? Имаме си и врагове, имаме си и хора, които не одобряват. Сега, какво правим с тези врагове? Христос знаеше за Юда през цялото време. Нещо да му направи така, нещо някое, нещо, всичко си вървеше така, както си беше. Юда си отиде и той му каза, даже Юда, когато дори да го целува, той каза, Юда, с целувка ли предаваш човешкия син? С целувка ли предаваш? Въпрос е, той каза на ученици си, истина ви казва, че един от вас ще ме предаде. Един от вас ще ме предаде. И те всички казаха, а да не съм аз, Господи, да не съм аз, Господи. Всички те казаха, да не съм аз, Господи. Въпрос е, нашия Спасител, който даде живота ти за нас, дали ние във всеки дневния си живот, понякога, със своите мисли, със своите думи и със своите действия, да не би да го предаваме. Предаваме го. Ние вярваме в Господа, ама чакай сега, тук ще направим компромис. Тук ще направим така, тук ще направим. Ние фактически го предаваме Господа. Така че ние викаме, о, Юда, как може да го предава? Но ние, всеки един от нас, малко или много, ние сме го предали по някакъв начин Христос. Така че ние трябва да внимаваме никога, по никакъв повод и причина, не трябва да предаваме нашия Господ и Спасител. Винаги да следваме това, което Той ни заръче, винаги да правим правилните неща пред Него, за да може наистина онова, което Той направи за нас, да стане реалност в нашия живот. Амин. Ние реално трябва да вярваме и да знаем, че сме спасени, че имената ни са записани в книгата на вечния живот. Но всеки ден ние трябва да бдим и да внимаваме в живота си. Защо? Да ни предадем Христос. Но винаги и всякога да говорим истината, да мислим истината, да вършим истината и да имаме онази божествена любов вътре в сърцата си, каквато имаше Той. По какво разбрахме, че Той има тази божествена любов? Ами те му забиваха гвоздите в краката и в ръцете Отче, и Той каза, татко, това, което направиха с мен, да им го простиш, защото те просто не знаят какво правят. Те не са наясно, че в момента те унищожават моят живот, а аз дойдох да дам живота си за изкуплението на цялото човечество. Така че, нека в тези дни, когато ние размишляваме за кръсната смърт на Голгота, нека да размишляваме върху това, никой от нас да не бъде, да не предаде Христос в живота си, но винаги и всякога да следваме Него, Неговият мир и благодат да почива в нашия живот, духовни физически сили да получаваме от Него, да продължим да вършим това, което Той ни заръча и тогава ние ще бъдем онези радостни, щастливи християни, които ще вървим без да се притесняваме и ще се приближаваме към Божието царство. И един ден, без да се усетим, ходейки с вяра всеки ден в живота си, ние ще прекрачим прага и ще влезем в Божието царство и ще останем завинаги с нашия Господ и Спасител. Амин. Нека Бог да ни благослови. Татко, ние ти благодарим за това чудесен план. Благодарим ти за това. Ние знаем, че мъките, които потърпят Твоето народен Син Исус Христос на кръста на Голгота, са нещо неописуемо. Ние не можем да си представим това, което Господи претърпя на Голгота.
Но въпреки всичко, ние желаем истина да следваме Тебе. Боже, дай Твоя да ни благодат в нашите сърца. Желаем отново и отново да ни даваш онези духовни сили, чрез които ние да преуспяваме всеки ден в нашия живот, да ходим в Твоите пътища, да спазваме Твоите повеления и да вършим Твоята божествена воля в нашия живот. Защото Ти имаш план за живота на всеки един от нас. И ние, различавайки времето и виждайки, че времето наближава, Господи, на всичко това, което има да стане, най-важното, което има да стане, ние усещаме, за това Ти обещаваме, ние ще бдим в живота си, ние ще се молим, ние ще вършим Твоята воля и ще бъдем онези твърди християни, които няма да се огънат така лесно на всичко това, което има да дойде в нашия живот. Оставяме се в Твоите божествени ръце. Оставяме се в Твоята божествена воля и нека Твоят мир да почива в нашите сърца. В достойното и несвято име на нашия Господ и Спасител молим и просим всичко това. Амин. Амин. Нека.